предстои отварянето на подмярка 4.1 по програмата за развитие на селските райони другата седмица. Как оценявате приоритетите по нея и трябваше ли да се отваря с целия остатъчен бюджет? Предстои прием, който от 26-ти трябва да стартира съобразно заповедта. Наистина, че както бяха казали от Министерството, с тази заповед се включи целият остатъчен бюджет на мярката, което според нас, още преди да стане факт заповедта, сме изказвали нашето становище, не беше правилно да се прави. От една страна, все пак, за да има някакви средства, все пак, за да бъде отворена отново мярката в един следващ момент, до края на програмата има още 4 години близо. И все пак, ако се види, че идеята за инвестиции в напояване и в приоритетни сектори не се получи заради кратките срокове, поради други причини и така нататък, да има един ресурс, който да бъде на следващ етап отворен като прием. Приоритетите, те не са по-различни от преди. Приоритетите са заложени от самото начало на програмата. Приоритетните сектори не са променени. Има промени в културите и животните, които се включват в приоритетните сектори. Ние неведнъж казвахме, че не бива да се изключват много от приоритетните култури. За съжаление, това не се случи отново. Незнайно защо се изключиха култури от както от билките, така и от етерично-маслените, така от трайните насъждения. Това бяха интересни за земеделските производители култури. Няма, за мен специално няма адекватно становище на Министерството, защо именно тези култури се изключиха. Аз бих дал пример с бадеми, с лешници, от трайните насъждения, орехи, от етерично-маслените, маточини. Не знаю, но защо се изключиха шипка, лайка. Това са все култури, които така, имаха своята ниша, има пазар, има интерес. Много хора бяха тръгнали към диверсификация на своята дейност с етерично-маслени и с билки. И именно програмата мотивираше този интерес и го стимулираше допълнително. Ще остане във времето да видим, нали, това действие дали дава някакъв ефект, да, какво точно се очаква да се случи. Пак казвам, аз лично аз не разбрах Министерството защо изключиха тези култури. Иначе идеята да се включат пък напоителните съоръжения и това, което се получи като факт, че може да се кандидатства за инвестиции в напояването, за нас е добре. Считаме, че трябваше от доста време трябваше да се да правят тези инвестиции. Каквото можахме ние като асоциация направихме, Министерството също си свършиха работата и те са факт. За нас остава притеснението колко проекти ще има и колко колеги ще успеят да подготвят такива проекти. За мен остава притеснението, че те се стимулират с малко точки. Има ситуации, които са нелогични, като например в първия прием от Министерството казаха на хората, да, вие може да кандидатствате за създаване на трайни насъждения, необходимите инвестиции за напояване ще кандидатствате през следващия прием. И много хора така направиха. Създадоха, например, орехови градини. Сега обаче при следващия прием, когато трябва да кандидатстват за напояването, което, нали, също не е много логично, но да кажем, че имаше реални и нали, неща, които трябваше да се направят. Факт е такъв, че се забави във времето, но сега при следващото кандидатстване вече тези същите орехи, които човека е спечелил, грубо казано, по проект
предходния прием, сега са неприоритетен сектор за държавата. В единия случай преди една година бяха приоритетен сектор за България, сега не са. Нали, има такива нелогични неща, които объркват хората. През изминалата година Асоциацията на земеделските производители предложи няколко изменения, които да бъдат включени в мярката. Кои от тях влязоха сега и кои не? Ами, смея да кажа така с задоволство, че бяха приети част от предложенията на асоциацията. Едно от тях, много важно, беше да се даде възможност на хората, които са кандидатствали в предходния прием и са останали под черта и не са им одобрени проектите, но не са и отказани, да препотвърдат своето заявление в новия прием, само с едно искане за потвърждение, в момента то се нарича искане за прехвърляне на заявлението, и без да се налага да подготвят отново документите си за кандидатстване, нали, целият пакет документи, да вадат нови разрешителни, да вадат нови удостоверения и така нататък, да им бъде разгледано искането, т.е. да им бъде разгледан проекта от предходния прием във вида, в който са го подали, с измененията, които те желаят да направят. Това е добре не само по отношение на самата подготовка и работата по подготовка и разглеждане на проекта, защото тя е двустранна, нали, както от страна на бенефициента, така и от страна на администрацията, която вече е стигнала до някъде с този проект, няма да тръгва отново. Така и по отношение на инвестициите, защото част от колегите, които подадоха проекти в първия прием, тези инвестиции им бяха необходими и те ги направиха. По този начин няма да загубят правата да кандидатстват отново, защото знаете, че при нов проект всичко това, което е закупено от стария, няма да може да бъде включено. Това даде, това искане и това наше предложение даде тази възможност вече направените инвестиции да се одобрят в новия прием с новата заповед. И може би пък от тази гледна точка бюджета, големия бюджет ще бъде полезен. Това, което искахме да бъде въведено също, беше да се даде срок, в който бенефициентите да са ангажирани с това да стартират инвестицията, и в този срок, ако не бъде стартирана тази инвестиция, тези пари, които са блокирани за тях, да бъдат освободени за следващи проекти. Това също беше въведено и според мен това е една така дисциплинираща мярка да не се правят проекти, които да бъдат изпълнявани 2-3 години, или т.е. да не бъдат изпълнявани, парите за тях да бъдат блокирани, и имайки проекти реални, които могат да бъдат изпълнени, ние да блокираме пари за такива, които не се изпълняват. А те, щом не се изпълняват, те не се финансират от банките. А щом не се финансират от банките, очевидно бизнес идеята не е добра. За разлика от фонд Земеделие, който разглежда това дали инвестицията е допустима, дали съответства на приоритети и така нататък на наредбата, в банките гледат дали бизнес идеята е реалистична, дали би могла да бъде изпълнена от съответния техен клиент. И след като те не дават пари, очевидно това е една или надскочена инвестиция, или неизпълнима реално като бизнес. И това наше предложение беше свързано точно с това, че предходния период имахме такъв негативен опит. Знаете, в края на периода, в самия край на годината, се наложи да се отвори един прием по 121 мярка, който да уплътни и да приеме проекти точно за такива пари, които бяха останали от проекти преди 2-3 години одобрени, които задържаха парите към края на периода. Какво бихте посъветвали кандидатите, за да представят им успешен проект? Това е доста сложен въпрос да се каже като общ съвет. Това, което аз винаги съветвам, е да се правят реални проекти. Човек реално да преценя възможностите си за инвестиции. Препоръчвам също, и което кореспондира и с предходното, което говорихме, да се направи един съвет с банките преди да се кандидатства,
преди да се подаде заявление в фонд земеделие, всеки има обслужваща банка, да го консултира, да види дали това и тази негова идея би получила финансиране от съответната банка. Естествено, много важно е да се правят реални проекти. Особено сега, вече видя се, ако преди говорихме така в перспектива ще се случи, сега се вижда, че и към момента фонда вече стартира мониторинг на изпълнените проекти, дори и на проекти от предходната програма, където се търси реално изпълнение на бизнес плана. Това, което аз съветвам колегите, е в никакъв случай да не се захващат с проекти, които са натаманени, грубо казано, по критериите, така че да получат достатъчно точки, а после да считат, че ще правят това, което реално има идеята. Каква сума смятате, че е необходима, за да се реши проблема с напояването в страната? Можем да кажем, но за съжаление аз не виждам такава сума и в тази дългоочаквана стратегия за напояване, която всички говориха, комисията така едва ли не я ползваше като контра за това да ни даде възможност да стартираме тези инвестиции. В тази дългоочаквана стратегия за напояване, която прави Световната банка, аз също не видях такава цифра. Днеска излезе така публично информацията. Може и аз да пропускам нещо, но се надяваме там да става ясно. Но едно е сигурно, че каквато и да е сумата, тя със сигурност няма как да бъде поета само от европейските програми. Много са малко парите в програмата, предвидена е по 4.3 и в 4.1, нали, там където ще бъдат ползвани от колегите за инвестиции на напояване, за да кажем, че ще се реши проблема с напояването в страната като цяло. И понеже стратегията е изключително дългосрочна, ние виждаме, че тя засяга дори период до 2030 година, със сигурност тя трябва да бъде приета от всички следващи правителства и да бъде финансирана. Защото, както казах, средствата от програмите, дори и в бъдеще, които ще има, най-вероятно няма да са достатъчни. И със сигурност ще трябва да се заделят бюджетни пари. А инфраструктурата позволява ли това напояване? Позволява го. Тя, инфраструктурата като такава, е имала в годините назад във времето доста добре изградена. За съжаление, в голяма част от районите на страната е буквално на нулата в момента. За това са виновни всички. Нали, не казвам, че са виновни само управляващите, които са били те в годините, но включително известна вина имат и земеделските производители, но ние не можем да се борим примерно с онея, които крадат тръбите. Имаше случаи в годините, когато имаше буквално убити хора от крадци на тръби. Трябва цялата държава да се впрегне за това да се опази онова, което има, а да се прави наново и да се гради, трябва изключително много усилия. В стратегията за напояване има една обаче много така за мен е тревожна тенденция, че там се казва, малкото което видях, нали, днеска е, че там се казва, че под 10% 8% от годните за напояване площи, т.е. от тези площи, които имат съоръжения, възможно е напояването в тях, има вода, може да се пусне, има помпи и така нататък. Едва 8% от площите, които биха могли да се напояват реално. Което означава и нещо друго. Има и някакъв друг проблем. Той какъв е? Скъпата вода. За много от колегите водата е скъпа, доставена от напоителни системи. А тя е скъпа доставена от напоителни системи, защото има много разходи по трасето. Много загуби и така нататък. Така че всичко това е въпрос на оптимизация. Трябвате да се степи по-рано под мярка 4.2. Какво стана там? Тя е заложена в програмата индикативната за следващата година. Защо не стана по-рано и това как ще се отрази?
Ами, ние считаме, че приема на 4.1.4.2 трябва да са близки един до друг. В интерес на истината това наше предложение беше направено тогава, когато се така коментираше, че 4.2 ще стартира чак в средата на следващата година. Имаше разбиране от страна на Министерството и така поистегли са по-напред във времето приема, т.е. ще бъде по-рано. Но това е нашата идея винаги, защото те са свързани мерки. Свързани са мерките, виждаме, че много често и все по-често, дори става така тенденция, която е добра според нас, земеделски производители да правят инвестиции в посока преработка, добавят стойност към земеделските продукти. Сега се надяваме да стартира дебат по отношение на критериите в 4.2. Ние имаме своите предложения, които, между другото, отправихме още в първия дебат по критериите за 4.2. Едно от тях искам отново да спомена. Това е допълнителен стимул и точки за преработка на българска суровина. Да, това като предложение на асоциацията беше прието, но то се въведе като критерий за допустимост, т.е. въведе се изискване минимум 30% да е българска суровина, но това не дава допълнителни точки на проектите, а ние искаме именно с допълнителни точки да се стимулират преработвателите и земеделските производители да ползват именно българска суровина. И между другото, когато ме питахте за предложение на асоциацията, едно от предложенията на асоциацията по отношение на 4.1 и критериите по 4.1 и се въведе сега в този прием, беше направено на националната среща, която правим в Адмирал всеки февруари, тази година включително ще правим такава среща. Там направихме предложение към министър Танева и ръководство да се включи критерий, който да стимулира дълготрайните инвестиции. Тези свързани с дълготрайни материални активи, с строителство на нови сгради, на складове, на бази за обработка и съхранение на продукцията. Нещо, което не беше направено в началото при стартирането на 4.1, но пък се въведе сега и виждаме, че това стимулира земеделските производители да правят именно такива инвестиции. Когато нямаше такъв критерий, основната идея и настроение на хората беше да кандидатстват за машини, което пак не е лошо, но всъщност се повтаряше един и същи цикъл на закупуване на машини, амортизиране, идва новата програма, нови машини, амортизиране, следващата програма, което не води до нищо. Идеята на тази програма беше да се стимулират точно такива дълготрайни инвестиции с добавяне на стойност към земеделската продукция, съхранение и така нататък. Нещо, което куца и го няма също. Защото ако искаме да развиваме плодовете и зеленчуците като производство, няма как да нямаме напояване, няма как да нямаме съхранение. Това са основните идеи. И този критерий също беше въведен по настояване на асоциацията и другия критерий за стимулиране на фирмите, които отдавна са в сектора, онези, които имат дългогодишен опит, въведе са критерии за 3-годишен опит с работни места, т.е. фирми истински, реални, които работят, имат ангажирани работници и затова влезе и критерия с старите фирми с минимум 3-годишен опит и с минимум 5 души персонал. Имате ли така идея, по кои от мерките ще има голям интерес? Традиционно голям интерес има по двете мерки 4.1 и 4.2. Интерес очаквам аз и по 6.4, по мярката за диверсификация на земеделските дейности. Там отново имаме проблема с това да администрацията се чуди как да противодейства на измислените проекти. Нещо, което ние винаги говорим, че не трябва да имаме като подход, именно когато се види, че в някои направления се злоупотребява, то тези направления да бъдат спрени. Долу-горе такъв подход имаме при спирането на част от тези култури, за които си говорихме, например, на орехите. Да, от Министерството, нали, при нашите разговори казват, да, при орехите има най-много измамни проекти. Да,
но има и много реални проекти. Нека да направим усилия да спрем измамните проекти, а не да спрем създаването на орехови градини. По същия начин в 6.4 за селския туризъм. Да, много проекти имаше в предходния период проблемни с къщи за гости, които се оказаха къщи за живеене, съответно на семейства и така нататък. Джипове, яхти и други за селски туризъм, а те са за развлечение на собствениците. Но това не означава, че трябва да спрем селски туризъм. Това е един добър вариант за инвестиции на селските райони, там където земеделието не е силно. Но трябва да се направи така, че да се изолират тези проекти. Може би предлагаме сега на Министерството просто да се районира страната, да се кажат райони, където е подходящо за селски туризъм и да е ясно, че примерно в тези райони има необходимост от къщи за гости, има реален бизнес в това и те да бъдат определени.